Ще влизат бързо преди да ги няма. Бобка не ходи бързо. Тя е кученце. Айде. Гледай напред, па! Бобарчица трябва да се къпе. Гледай напред, ще бие. Айде да пускате в. Хай, оп! Айде по гръб. Не викай, бе. Айде, да те Айде, търпка. Къде е шампуана? Нема шампуан, кой е то шампуан? Та, баба майка каза За какво шампуан. държиш? Да, шампуан. За какво я държиш? Она нещо да влазе. Тя не иска. Спокойно, бабубицата, да те гушим. Я дай. Натисни я, ще те ухапа, Никол. Ти се варди от. Никол, пази се да не те ухапа. Нема да варди. Трупи, вода. Дай едно канче. Вземи едно, да. Ево една канче там, бе. Кое? Ево. Това. Ко фали ще дадеш, ма? А? Чакай. Канчетата там от това, ма. Кой канче, бе? Нема никакво ченке. Не, чакай, аз ще й донеса.